Бъди ангел. Хей, ти! Искам да ти кажа нещо. Нещо, което ти вече знаеш. Във времето, в което живеем, станахме посредствени. Затваряме очите си за страданието на другите. Свикнахме с тяхната болка, тъга и нещастие. Превърнахме ги в част от ежедневието си, в част от пейзажа. Примирихме се с безразличието си. Живеем в свят, в който да си добър и успешен са две противоположности. Превърнахме отношенията си в чатове, дигитализирахме емоциите си, а сега усмивката е точки и кавичка. Ей ти, искам да ти кажа нещо. Благотворителността не е в това да дадеш само пари или да изчистиш гардероба си от старите дрехи. Благотворителността е да дадеш частичка от себе си, част от душата си. Благодарността означава любов, проявление на това чувство и дейности или действия подтикнати от нея. Това е една много хубава дума, която в началото означавала любов, съчувствие и състрадание. Но за много хора започна да означава съжаление. Знаеш ли, че хората се нуждаят от всякакъв вид благотворителност? Така както ние ежедневно се нуждаем от храна и вода. Понякога човек има нужда от някой. Някой, който да избърши сълзите му и да го прегърне и да му каже, че не е сам. Аз съм с теб. Ние всички сме за добрите дела, постигнати чрез благотворителността. Всички имаме нужда от взаимна помощ на едно или друго ниво. Любовта, която ти давам от втора ръка, аз първи изпитвам. Аз искам да ти разкрия една от великите и вечни тайни на света. Служейки на другите, ти служиш и на себе си. При истинската благотворителност, този, който служи и този, комуто служат, са равни. Те са едно цяло. И тогава всичко се превръща в един общ поток. Хей ти, държиш се сякаш си забравил, че най-висшата потребност е да бъдеш потребен. Доброто е красиво чрез простотата на проявленията си. Хей ти, имам една молба. Ако някой не ти се усмихва, бъди щедър, продължи усмивката си. Защото този, който не се усмихва, има най-голяма нужда от усмивка. Позволи на светлината в теб да озари целия свят. Бъди благословен и нека другите бъдат благословени от теб. Предизвиквам те да преобразуваш всяка случка в нещо ценно и истинско. Всичко зависи от начина, по който ти гледаш на нещата. Гледай с любов. Винаги давай на хората около теб и на света около теб всичко, което можеш, което имаш. Въпреки всичко. Хей ти! Предизвиквам те да бъдеш добър с приятелите си, да помагаш на непознатите, да бъдеш верен на себе си и да правиш добро не само по Коледа. Сигурен съм, че познаваш хора, които се нуждаят от ангели и чудо в живота си. Този ангел можеш да бъдеш ти и да сбъднеш чудото в техния живот. Подкрепи нашата кампания, като загърбиш страха си и се превърнеш в ангел за някого. Хей ти! Хората вярват, че всеки си има ангел, който го пази и закриля. Ангелите не са само на небето, те са и сред нас. Обикновени хора с необикновени сърца. Защото силата на ангела не е в крилете му, а в сърцето му. А ти? Какво направи днес, за да създадеш един по-добър свят? Бъди ангел! Една инициатива на Студентски съвет към Нов български университет.